Здравейте! Аз съм Петя Тодорова от Киберпрестъпност на ГДБОП. Представяме ви прогнозата за месец декември 2023 година за киберзаплахите в страната. Тя е изготвена от дирекция Киберпрестъпност на ГДБОП със съдействието на Киберклуба и се определя на базата на реални киберпрестъпления и инциденти на национално и международно ниво. Прогнозираме, че и през следващия месец много от вас ще попаднат на реклами на измамни сайтове за онлайн търговия в социалните мрежи. Тези сайтове предлагат привидно сигурна и изключително доходна инвестиция в злато, валути, ценни книжа или криптовалути. Ако кликнете върху рекламата и предоставите вашите данни за контакт, с вас обикновено се свързва търговски агент, за да ви съдейства да инвестирате първоначална малка сума. Възможно е да поискат от вас да дадете отдалечен достъп до личния си компютър или до профила си за електронно банкиране, което в никакъв случай не бива да правите. Ще ви бъдат предоставени потребителско име и парола за достъп до новосъздадения профил в привидно функционираща инвестиционна платформа. В профила си ще забележите как вашата малка инвестиция води до нереалистично големи печалби за кратък период. По този начин измамниците целят да ви убедят да инвестирате по-голяма парична сума. Но когато опитате да изтеглите вашите печалби от платформата, ще ви бъде отказано и ще поискат от вас да внесете още пари за различни такси. Практиката показва, че фалшивите платформи никога не връщат парите на клиентите си и рано или късно изчезват. Възможно е в последствие да получите оферта от специализирана фирма за проследяване и връщане на загубените ви пари, която също ще се окаже измамна и може да доведе до още финансови загуби. Важно е да знаете, че на интернет страницата на Комисията за финансов надзор може да откриете информация за всички лицензирани инвестиционни посредници за територията на Република България. Бъдете мнителни към всякакви предложения за инвестиция или работа вкъщи, които може да получите в социалните мрежи или други приложения за мобилна комуникация. Колкото и примамливо да ви звучат, поднесени в приятен разговор на общи теми, почти със сигурност става дума за измама. И този месец наблюдаваме увеличение на сигналите, свързани с атаки, целящи придобиване на чужда междуфирмена кореспонденция. Ежедневно в дирекция Киберпрестъпност постъпват по няколко такива сигнала. Киберпрестъпниците успяват да достъпят служебния ви имейл и започват онлайн комуникация с вашите партньори. Вследствие на това се изпращат подменени IBAN-и и сумата се получава от престъпниците. Отново припомняме да въвеждате двустепенно потвърждение при достъпване на електронната ви поща и при предстоящи плащания да бъдете внимателни. С цел по-голяма сигурност препоръчваме междуфирмената кореспонденция да се извършва и посредством алтернативен начин за комуникация. Използвайте компютърни устройства за вашите служебни цели само с подсигурена надежна антивирусна програма. Ако въпреки това изпаднете в подобна ситуация, незабавно се свържете с банката, която обслужва сметката ви с цел замразяване на превода. И отново припомняме да обновявате редовно софтуера на компютъра или телефона си, да използвате антивирусна програма, както и дълги, сигурни пароли. Не предоставяйте лични данни и не изпращайте пари след комуникация с непознати лица в интернет. И не забравяйте, че най-добрата форма на защита е информираността.